Вече цял месец продължава отстраняването на опасни клони по улиците в Търговище. Това е част от кампанията на общината за намаляване на обема на короните на дърветата, тъй като по време на резидбите се затварят цели улици за движение. Предварително се съобщава на хората, които живеят там, да преместят паркирани автомобили. За разлика от предишни години, когато някои граждани изказваха недоволство и опасения, че се унищожават ценни дървета, сега вече дори се правят списъци на желаещите, които искат тази кампания да продължи и на тяхната улица. Удобряваме го. Одобряваме го. Нека малко да... Ние като че ли не живееме в град, като че ли живееме някъде из гора. Е такова при нас, нашата улица. Паднат листата, почнат пролетно време шешарките. По терасите ни думи нямам. Върху прането от те шешарки едни като иглички падат. Прането съм някой път повтаря да го изпира втори път. Ще продължим до началото на пролета. Набелязани са цели улици. Отделно примахваме и опасни клони, от които застрашават движението на пътищата, опират се до сградите. Въобще тези, които са задължително да се примахват. Общинско предприятие да намали обема на короните на дърветата с цел да се предотврати падане, чупене на клони и щети. Всъщност ние го правим по желание на живущите. От тук имаме много молби от хора, които живеят в района. Кампанията по отстраняване на опасни сухи клони от дърветата ще продължи до началото на пролета.